Здравейте отново, уважаеми клиенти! Отново сме в онлайн зоомагазин Моя зона. Отново е един пореден видеоурок за познаване с най-голямото разнообразие от играчки в интернет на тема домашни любимци. Малко съм учуден какво първо да хвана с едната или двете си ръце и да ви покажа, тъй като пред мене са над 15 вида играчки, може би 20, от най-различен произход, с най-различен дизайн. Те са подходящи за домашни любимци. Много зависи какъв е характер, отново повтарям, на домашния любимец. Дали е пинчер или е долу аржентино. Дали е котка или е хамстер. Примерно, ако е хамстер, това не е играчка за хамстер. Производителите са я произвели. Казват, че е за домашни любимци, но не е за хамстер, нищо, че е сирец. Ако вашето куче обича такива играчки, значи за вашето куче. Въпрос е да опитате. Следващата е кученце, играчка кученце. Куче се играе с куче. Тя издава звук. Забравихме да кажем. И сиренцето издава звук. Странно е, но издава звук. Имаме си зайче. Едно хубаво зайче. Сега ще видим дали издава звук. И издава звук. Зайче, което издава звук. Май всички играчки издават звук, но сега ще проверим. Това е... Какво е това? Това е морков. Мисля, че е женски морков. Ако въобще има женски морков. Характерното за издаващите звуки играчки е ето тук. Издават звук. Още едно кученце. Имаме си и бананамен. Бананче. Сега, кучетата или котките не знам дали ядат банани. Някои стопани казват ядат. Но пък издават звук. Малко е еднотипен звука, но поне са различни играчките. Това е парче месо. Чудно какво точно е, но е парче месо. Пържола. Така, според мен е най-правилно да се каже. Пак имаме устройство за издаване на звук. Имаме си прасенце, не е касичка, но издава звук. От тук идва тарележчето. Да му махме пречещия етикет. Ето го, хубаво тарележче. Той издава ли звук? Издава звук. Едни скрити хора. Хоп! Близнаци. Те трудно издават звук. Но все пак е звук. Имаме си алигатор или крокодил. Той издава ли звук? Много бързи звуци издават тези животни. Имаме го и в зелена форма. 2. Не е проверен за звук. Малко е по-различно. Вижте за сравнение. Май са еднакви. Имаме го много играчки и в жълт цвет. Опа, кученцето падна. 3 различни алигатора. Непослушно кученце. Така. Какво имаме? Това трябва да е патладжан. Звуци да искате днес, уважаеми клиенти,
на онлайн зоомагазин Моя зона. За десерт, най-любимата играчка на всяко куче, показвам, пилешки буч, пилешко буч. Пак имаме звук. Жалко, че са всички почти едни същи звуци, но не балкозумираме. Махаме крокодилчетата, да не се дразнат от мръвките. Нещо непоказано, топки. Една топка. Ох, тя е послушна. Звук издава. Да, класически звук на играчка. Още една топка. Да. И пак класически звук на играчка. Интересното е при тези звуци е, че те пак могат да послужат за обучаване на вашето куче, за тренировка и социализация. Да вземем любимата играчка на повечето кучета, кучи, е пилешкото буче. Ако го хвърлите, то ще го донесе. Като качество всички играчки са от добра материя. Няма да изкарат една година, нали, под зъбите на вашите домашни любимци, но поне са атрактивни. Ако ги използвате правилно, може да научите вашите домашни любимци да идват при звук, да изпълняват команди при звук. Както виждате, звука е еднакъв навсякъде. Освен звук, имаме и малко мислене. Трябва ли да учим домашните любимци кучета на команди? Как да ги научим? Значи, звука за кучешките уши е много важен, освен вида на играчките. Но както имаме най-различни играчки и най-различни визии на тези играчки, имаме учудващо дълги играчки. Ето. Тя така плува. Жълта и е интересна. Издава ли звук? Издава. Тя е подходяща повече за малки кученца, бебенца. Те какво ли не гризат милите кученца. Имаме я и в друг цвят. Май се опитват производителите да имитират дакелите, но доколко са успяли, не знам. Май само дължината. Значи, докъде стигнахме? Трудно е да се каже. Имаме прекрасни местни играчки, много етикети, всяка играчка с етикет. Така, имаме зайчета. За малки кученца може и тези алигаторчета. В общи линии, света на играчките дал Господ избор. Въпросът е какво ще изберат вашите кучета. Напоследък все повече домашни любимци са все по-капризни. Ние се надяваме в онлайн зоомагазин Моя зона да задоволиме всеки каприз на всеки стопанин и на всяко куче. Вие просто скоро ще ги видите тези играчки в продажба в нашия онлайн зоомагазин Моя зона. Ще ги качиме тези дни. Колегите ще ги наснимат, другите колеги ще ги качат. На мене ми се пада тежката задача да ви ги представя, но такава ми е съдбата. Казвам се Стамен Стаменов и се надявам да съм ви бил полезен. Това е от мен.